Let's Blow It Show. Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Гергана. Кажи, Стеляне. А че виждам те красива си. Умееш то годе да говориш. Можеш ли да пееш? Горе-долу. Я изпей лещо. Катерино, моме. Ужас. Знам едно момиче, което не само може да пее, а изпечели първият сезон на България Търси талант. Ай, стига бе. Да. Богдана Петрова. Скъпи приятели, нашият проект Пловдивото академи набира сила. Гледайте интервюто с... Богдана Петрова. Ей, хей, здрасти. Боги! Привейте! Как си? Много благодаря, добре, а вие? Супер сме! Радвам се да го чуя. Къде те хващаме? Ами аз току-що се прибрах от музикалната академия, където имах час. И сега седнах да си порадвам на хубавото слънце с чаш чай. Ти като каза музикална академия, там учиш ли или? Преподаваш. Да, уча. Как ще преподавам, рано ми още. Уча в момента народно пеене там. Народно пеене? Да. Браво, браво. А само да те питам, сама ли си там, където си седнала или си с компания? Не, имам компания, а моята по-голяма сестра е тук. Я да се запознаем. Здравейте. Оп, не я виждаме. Не я видяхме. Не я видяхме, Боги. Само не, пак и се изместим прекалено. А, е, сега я видяхме. Ого, здрасти. Здравейте. Е, тя ли е певица като тебе? Певица? О, не. Не. Ала съм певицата. А защо реши да учиш и народно пеене? Как стана това? Майка ми е народна певица, занимавала се не професионално с това, но има невероятен талант за това и съм израснала с тази музика. С това и така се роди тази идея. Добре, може ли да ни запееш малко? Твоята любима народна песен. Да, твоята любима... И дано да полегнала Гергана. Няма нищо. Няма проблем. Днес работих върху една песен от Пазарджишкия край, така че ще запея малко от нея. Добре. Мари, провикна се, провикна се, милица да е бойка. Мале, не спръхна. Оле, човек. Оле, какъв глас. Има ли публика за тебе? Я да чуем, я да видим. Има хора, коли, паркинг, не е никакъв подходящо за пеене. Добре, да разбрахме, че учиш народно пеене, а върху какво друго работиш в момента? Имам авторска песен, която е готова и чака да бъде осъществен нейния аранжимент, защото до сега не съм намерила подходящите хора, с които да го осъществя. А какъв стил е? Поп. Бърза песен, да. Така ли? Бързичка ли ще или ще е балада? Балада е. По-за есенно време. Последната ти песен се казваше Лед, доколкото си спомня. Аз не помня, май Лед беше. Да. Май Лед. Да, ние си спомняме. Лед. И тя ти е горе-долу от преди 2 години. Еми, 2 години малко ли е? 2 години. Но виж, времето се затопля и хората ще имат нужда от хладника. Да, трябва да изпеем нещо слънчево. Искаш ли, въпреки че е доста старичка, да я представиш и след това да се върнем при тебе? Добре. Давай тогава, обяви си я сама. Моята песен Лед от 2 години. Не помня времето, когато беше лято и за мен. Как заваля и от тогава е вече лед от мен. Въздействие ухви всяка своя дума. Не вярвам вече в теб и от мен си далеч.
страхотна песен, ама защо две години нямаш творчество? Нямаш клип? Ами защото не знам аз защо. Наистина, Петреш, наистина там... Сестра ти ли е виновна? Ще създадете тук конфликт и спор между сърцето. Не е хубаво, не е така. Не, в интерес на истината липсваше ми вдъхновение. Нали знаете, има период в живота на всеки артист, в който просто няма вдъхновение и може би сега съм по-готова за нещо ново, но ми липсват и някаква подкрепа от страна на композитори, писци и така нататък, защото ние сме изпълнители и ни е много трудно да си правим всичко на самички. О, 100%. Добре, де ти като каза вдъхновение, сега какво те вдъхновява или кой? Ма чакай, тя до... Аз преди няколко месеца гледах профила, ма тя си има приятел и се обичат и всичко. Имаше, Боги да. Не го крий човек, имаше половинка влюбени гълъбчета, сърчица виждах там в профила ти, изведнъж нямаме вдъхновение. Ало? Да, имам своето вдъхновение в негово лице, той също е музикант и също много ми помага и е човека, който ме подкрепя, хайде направи тази песен, много е хубава, давай, нали, вярвам в тебе и така. Подкрепа е много, много силна. Да разбираме ли, че той те подкрепя? Да, чухме го. Той е в твоето вдъхновение, ама не ти е достатъчно. Трябва ти по-голямо вдъхновение. Абсолютно много ме подкрепя за всичко. Никога не ме спира да правя това, което искам и това, което вярвам. И е плътно зад мен е на 100%. Боги, искаме да те върнем няколко години назад. Е-хе. Едно време. Е-хе. Преди 100 години. Когато беше млада. Но сега си по-красива, да знаеш. И ти беше първата победителка в първия сезон на България Търси талант. Браво, човек. Машина. Може да кажем, че си положила началото. Спомняш ли си какви бяха емоциите тогава? Ами, те до ден днешен са същите, защото аз не съм спряла да се развивам и не съм спряла да пея. Интересна истината, тогава много хора ме спираха по улицата, ходех с една моя съученичка някъде, вече не си спомням и тя толкова беше уморена от това внимание на хората накрая, че съобщи, че повече с мен няма да излиза. Не може да се излиза с мен повече. Да. Би ли участвала пак? Втори път ли? Просто на то. В същи формат надали. Защо? Но може би в подобен или в друга държава, да, но в същия надали. Добре, де ти като каза друга държава, ето спечелила се награда в международния конкурс Златната ябълка в Молдова. Яни, разкажи малко. Човек, ти в България ги уби, отиде в Молдова ги уби. Предполагам, че скоро ще отидеш в Армения, в Гърция и там да ги убиеш. И накрая, просто като се връщаш, ще минеш през някоя скандинавска държава и там да ги закопаеш. Еми, аз да няма път към скандинавска държава, ама другия път. Добре, Яни, разкажи за... Да, без да искам малко се получи. Конкуренцията там, между другото, беше много сериозна. От много държави в Европа. Просто такова пеене в България не бях чувала и все още не съм. Говоря по нашите конкурси. А с какви песни се явяваха участниците? Какъв стил горе-долу? Конкурса беше с неограничение в стил ОГО. Бяха участници от 8 до 25 годишна възраст. Изпълняваха класическа музика, фолклорна музика и поп. Wow. Аз се явих с две песни. Едната в категория фолклор и втората в категория поп. В Молдова представих една фолклорна песен, която е позната на всички, вярвам, Лалели си Зумбюли си, която направи истински фурор там. След изпълнението и всички хора искаха да я пеят, да разберат повече за историята и за това какво се пее в нея, откъде съм я научила, откъде я знам. След това даже получих покана от една национална телевизия в Молдова, където да я представя тази песен. Браво, човек! Там направо си стана хит,
защото бяха изключително впечатлени от нашия български фолклор. И добре, какво стана с телевизията? Ти отиде ли? Да, отидох, представих песента и доста хора в Молдова научиха за тази песен. До ден днешен виждам в интернет хора, които я споделят клиповете от телевизията, от конкурса, от... Просто тази песен много се хареса там, страшно много. Тоест да разбираме, че си звезда и в Молдова. Почти, може да се каже, да. Нали, когато говориш за България Търс Талант, спомена за твоята приятелка, която обикаляла по улиците и е писнала. Да. Аз ти предлагам сега да я вземеш и да се разходите в Молдова. И там да й писне. Там ще се откаже. Да. А другата песен, с която се яви? Другата песен беше Всеки от нас, която е първата ми издадена песен. Може ли да ни запееш малко? Ами, добре. Добре. Всеки от нас тук живее. Всеки от нас ще издре. Всеки от нас ще се сле. С любовта и вечността. Супер човек. Много готино. Браво. Искаме да направим една проверка. Слушам. Това ти е първата издадена песен, нали? Абсолютно, да. Щом е първата ти издадена песен, следователно твоята сестра трябва да я знае. Да, но тя ме остави в момента като самичка. Наистина, ли стига да е? Това е дарявам. Като каза провокация, аз знаеш ли какво си помислих, че ще накараш? Какво? Да ритне гумите на някаква кола. Това е супер човек. Супер това. Това е супер човек. Това ако го направиш, богите признаваме. Ставаш, риташ някоя гума на колата, тя се задейства алармата. Признаваме те, човек. Разбираш ли? Бог, аз съм сигурна, че никой няма да те спре. Ма не, аз съм сигурен, че никой нищо няма да й каже. Те само като видят... Да, ще кажа, да, това е Боги. Даже ще иска да ритнат и другата. Боги, много се радваме изобщо, че те познаваме, че си такъв весел, лъчезарен човек, изключителен талант си. От тук нататък ще те съпортваме много здраво. Като изкараш... Много ще кажа на всички хора, които ни гледат, че... Вие от много време ме подкрепите и аз наистина страшно много го оценявам и сте почти вече част от моето семейство, за което много ви благодаря. За мен е изключителна чест, че сте част от моето приятел, че ме подкрепите. Благодаря ви. Боги, много благодарим. Трогна ни. Много благодарим. И последно, искаш ли да открием онлайн рубрика за тебе, да България провокира таланта си? Нещо от този сорт. Това много добре. България провокира... Ще бъде много забавно. Да, и песните, да речем, да, песните, които хората искат да изпееш, ти си избираш една, записваш си клипче и им го пускаме. Абсолютно. Искаш ли? Абсолютно съм съгласна. Супер, значи имаме сделка. Има сделка. Дил, супер. Окей, Богинка. Боги, много успех ти пожелаваме и клип до края на годината. А, дай Боже, е така. Много благодаря. Бъди жива и здрава, целувки. Целувки на вас. Чао, чао. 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 Богдана Петрова ти показа как се пее. Горе-долу усвои ли? Усвоих, естествено. Айде сега да чуя пак. Не заспивай, когато умират звезди. Между другото, наистина, начина по който пееш няма да заспа. Скъпи приятели, продължаваме с Пловдив Академи. Продължаваме на музикална вълна. Следващото интервю е с Дона от X-Factor. Ехо, здрасти! О, как си, къде си? Къде те хващаме? Здравейте, аз съм вкъщи. Хващате ме в страхотен момент. Тоест, какъв момент? Ами, почивах си, спах до късно. Време е да ставаш. Да. Как си? Добре съм. Добре съм, всичко е наред. Чувствам се страхотно.
страхотно, времето става слънчево и съм окей. А защо спа до късно? Я кажи. Някъде си будувала. Някой ти е обикаляла. Да, някой ти е пял онази песен, предполагаме, знаеш, на Ричи Валенс. О, Дона. О. Чувала ли си тази песен? Да. Някой ти е пял. Разказвай къде си била. Аз нощи бях с мои приятели и играх в PlayStation. Да, бе, да. Ние ги знаем тези PlayStation. Ние ги знаем тия. Не, сериозно. Беше много приятно. Пивахме си винци, приказвахме си, играхме PlayStation и беше така... Продължи до рано сутринта, така да го кажа. Любител си на телевизионните игри? Или изобщо като цяло игрите? Ами, на някои игри се радвам, да. Какво? И особено така, когато сме с приятели, моите приятели също са доста зарибени. Добре, де, какви игри играете? Ами, аз специално обичам да играя по-приключенски. Хари Потър обичам да играя. То ти личи, между другото. Но, ти си пенка на Хари Потър. Да. И така, обичам когато съм с приятели, забавляваме се, приятно ни е. А, като гледаме как мърдаш камерата, я да ни разведеш малко из вас. Ами, добре, ето тук сме в ховчето ми. Тук има нещо много готино. Вау, това кой е? Това съм аз. А, това си ти. Супер. Я чакай само секунда да видим хубаво. Ама това снимка ли е? Дай твое дясно леко, да. Да зарадваме мъжката аудитория. Това беше от една фотосесия с един много добър фотограф, Мирослав Белев. Направихме една фотосесия, много се хареса и ето какви подаръци получавам. Нали, много приятно. Та, това ми е, да, хочето. Добре, от кой ти е този подарък? А, нищо не казва. Приятели, които са те харесали. Да. С приятели цъкаме игри, приятели ми подарят подаръци. А това е Розичка? Да, това е Розичка. Къде ни заведе в момента? Това е кухничката ми. Юху! Мамичка. Добре, ти готвиш ли? Така е ли, че сме в кухнята? Ами, честно да си призная, не. Правила съм някакви опити, получавал ми се, но не съм някакъв фен. Тоест... Да, признавам се, така е. Повече купена храна и по ресторанти? Ами да, по ресторанти, общо взето. От време на време и аз готвя, но не е нещо, примерно, всяка вечер дай ми готвим и някакви такива неща. Не, признавам си. Разбираме те. Искаме да те върнем малко назад. Ехе, 4, 3, 2, X фактор 1. Спомнеш ли си там самата емоция, всичко това, което ти се случи тогава? Какво беше за тебе? X фактор беше нещо много голямо за мен. Тъй като първо, аз дори не се бях регистрирала. Моя приятелка ме регистрира, всичко стана много случайно. Не успях да осъзная тогава колко бързо се случи всичко. Особено когато ни сложиха 5 момичета в една група, беше голямо предизвикателство за всички ни. X-Factor ме запозна с много готини хора, с които поддържаме връзка и до днес. Беше много голям трамплин за мен и всичко, което ми се случи, го приемам като един много голям плюс за мен като човек и за моята кариера. Добре, де, защо не продължихте тогава заедно с Шуга Мама? Ами, знаете ли, аз още когато започнах с тях в предаването, бях доста коректна с тях и им казах в самото начало, че много се кефа на всяка една от тях. Ние до ден днешен много се обичаме и поддържаме контакт, но всяка по пътя си. Аз също исках да се развивам като самостоятелен артист и всеки един от нас прояви разбиране. Пак казвам, те са много готини,
търся ми връзка. Абе, кажи си, не ти се даляло с пет момичета. Кажи си го, Дона. Не ми се далеше. Какво, ще вземе един хонорар и на пет? И аз си гледайте работата. Интересна истината. Ще се радвам един ден с момичетата да направим нещо. Да, и ние ще се включим. Абсолютно. Направо аз му съм шеста членка. Много готини, много талантливи и им пращам много целувки, ако сега гледат. И, искаш ли ние да изпратим целувки? Еми да ми спрашваме. Айде, да. Е, натам. Ох. Да. Ето за тях специално. Между другото, знаеш ли какво се сетих? Какво? Че прочетох в едно твое интервю, което си дала, че твой кумир е Лили Иванова. Да, така е, факт. Пееш ли си ветрове? Ами, да. Е, тук е момента да те провокираме, човек. Щом Лили Иванова, ние също обичаме Лили Иванова. Щом обичаш Лили Иванова? Много се възхищавам на тази жена и на нейното творчество. И дори и много от хората, с които работя и правим партията, и нали, зависимост от мероприятието, доста често пея и нейни неща. Кои песни обикновено изпълняваш? Която е най-любимата, която ти изпълняваш? Ами, може би Камино, За тебе бях, те съм... Я, мъничко, За тебе бях да не изпееш. Добре. Щото Камино е по-трудно и затова те караме За тебе бях. Окей, добре. От начало ще започна. Както прецелиш. Окей, добре. Помниш ли моите сънища? В тях ти откриваше пътища. А любовта, що си океан, с моята нежна глад, може да ти дам. Да, обаче, тъй като напредвам с времето, имам задачи, ще сте част от моето шофиране. От твоето шофиране? Къде отиваш? Да, защото ще ходя до банката. О, супер! Банката? Изтегли пари за нас. Ако теглиш пари, да, изтегли за нас. Добре. В момента се преобличаме. Сега много ще бързо. Да, так, сега ще се обуем. И така, ти докато си ходиш към банката, можеш да си представиш твоята последна песен, Надали. Точно така, последната песен, която изкарах, се казва Надали. Тя също беше създадена от Слав. Видеото го снима Добромир Николов. И бях изключително изненадана от добрите отзиви на парчето. За парчето. И така, продължаваме. Вече сме долу, ето вижте картинките и хубавата пролет. Гледате новата ми песен Надали. Не, тя вече не е нова много, ама пак става. Надали, бейбе. И знам, че искаш накрая да ти обещая. Много яко парче, човек. Супер е. Искам да те питам, в тази песен пееш, че жената трябва да е силна, еманципирана. Ти такава ли си в живота? Ами, аз съм двете крайности. Някога съм много силен човек и много силен характер. Някога съм много ранима и много така крехка. Зависи. Но като цяло се старая да бъде силна жена, тъй като мисля, че това е... Искаме за финал да те провокираме нещо. Добре. Достатъчно луда ли си? Достатъчно, да. Ще го цензурираме. Да си отвориш прозореца, да бипнеш с клаксона. И нали знаеш, че когато те е доса някой от колата, какво се прави? Сега в момента... Сега в момента, да. Не. Ей, не си тогава. Напротив, не си. Ето, това ни доказва, че не си много уличка. Това ни доказва, че не си. Шофьорът трябва да бъде много средочен и да се занимава с
защото ето, вижте тук какво се случва. Полицията тери навсякъде. Добре, няма да те тормозим, за парите се разбрахме, нали? Колко е за нас? Хора, пожелавам ви живи и здрави, много успехи във всичко, надявам се да се получи и така. Супер. Благодарим ти! Жива и здрава! Чао, много успехи! Чао, чао! Хората са казали, три пъти мери... О, няма да пеят сега, те предупреждавам. Не, не, трябва. Трети път за щастие. Пробвай пак. Катерино! И стига става пъсна, да някаква друга. Ема друга не се срещна, съжалявам, това бе да закриваме предаването. Това беше всичко от нас. Що не напорам аз да изпея нещо? Я изпей, айде, като си толкова отворен. Love me, tender, love me sweet, never let me go. Пловдив.